Немили недраги. Повест от Иван Вазов. Глава 1. Нощта беше влажна и мрачна и браилските улици пустееха. Студената декемврийска мъгла, която обикновенно пада покрай бреговете на Дунава, се беше напластила в една от главните улици на града и задушаваше с отровния си дъх последните минувачи, които бързаха да се приберат у дома си. Мъжделивите фенери, що стърчаха на почтителни разстояния по двете страни на улицата, едвам прокарваха мътна и неопределена светлина през мъглата и като че още повече увеличаваха мрака. Всички лавки и магазини бяха затворени вече. Никаква светлина или шум не излизаше навън. Понякога само се чуваха уединени крясъци и псувни на някои закъснели картоиграчи в някое затворено казино. Само едно малко, тясно, защитено с железни пръчки прозорче светеше още. Това прозорче беше равно с самата земя и откриваше съществуването на една будна кръчма, с каквито бяха богати по онова време браилските пияци. Ако се приближеше някой до ниската врата на тая кръчма и надникнеше хубаво над нея, щеше да види благодарение на слабата виделина, дошла от един близък фенер, една вапсана дъска със следния надпис: Народна кръчма на знаменосецът. Такива чудновати надписи бяха на мода по онова време. Всяко кафене, държано от българин, имаше своята девиза. Всяка кръчма, посещавана от българи, се гордееше с някакъв гръмлив или безсмислен надпис. На тая се четяха думите «Български лев». На тоная названието «Филип Тотю, храбри български войвода», а на третия думите «Свободна България с 3 възклицателни». Но най-любопитни бяха лавките на тютюнджиите българи. Ето там една лавка с разтворена врата. Вътрешната страна, сиреч тая, която гледа сега към улицата, представлява един турчин с традиционна чалма на главата и с дълъг чибук в ръка. Минувачът не би се заинтересувал в това изображение от много обикновена и първобитна живопис, ако не се забелязваше под коленете на турчина думите, раздраскани с гвоздей, вероятно от патриотина тютюнджия. Долу тираните. По-нататък на друга тютюнджийска лавка с подобно изображение нямаше тия думи, но за това едното око на добрия турчин бе изчувъркано. Други тютюнджия, вероятно по-патриот и по-разпален неприятел на турското племе, при турчина си заръчваше да изпишат един хъш с гола сабя, който показваше вид, че се готви да заколи злополучния чалмоносец. Обикновено такива лавки биваха най-много посещавани от емигрантите и хъшовете. Съдържателите на тия лавки бяха въобще все народни. Народен се наричаше там някой българин, избягал от въжето, от тъмницата или от насилието на турците, който имаше какво го да е състояние и помагаше по силата си на бедните и презрени останки от героическите чети на Хаджи Димитъра и Филип Тотя. Всеки такъв народен тютюнджия даваше на вяра тютюн на съотечествените си, с блага надежда, че ще му се разплатят при по-добри времена. Най-после и да не му платят, няма нищо. Те са хъшове, бедни хора, казваше си той и се усмихваше. Бай Андо, я ми претегли още 25 драма тютюн, пък го запиши при другия, казваше един дрипав, неопран и едър хъш на народния тютюнджия. Чорбаджията, исках му тая заран пари, но каза: ела утре. Той ми помага, не е лъжа, но ако ме излъже и утре, ще му разпукна главата на това куче. Крумов, казваше един друг хъш, който се обръщаше към един бакалин.
Зай ми 2 франка още. Ще ги изпукаш и тях, знам си аз токата. На ти 50 бана, па се пилей, казваше Крумов. Тогава беше патриотическо да се носят гръмки прякори. Имаше още Перунов, Асенев, Балкански, Левски, Гръмников, Планински и прочие. Но нека влезем в кръчмата, на която прозорчето светеше още през нощта. Тая кръчма беше една дълбока изба, в която се слизаше по една стръмна и извита стълба. Една опушена и полуразбита лампа висеше на потона и осветляваше вътрешността. Един топъл и задушлив въздух, сгъстен от кадежа на лампата и цигарите и от киселите изпарения на питиетата, пълнеше това подземие. На една страна, въз една висока осамотена и измокрена полица, стоеха иерархически наредени чашите и шулците. На срещната стена бяха налепени няколко литографически картини, които представляваха боевете на Хаджи Димитровата чета при Върбовка, при Карай Сен и клетвата, която прави същата чета на Дунавския бряг. Няма нужда да описваме подробностите на тия картини. Те са разпространени по всички кътове на отечеството ни и всеки от нас ги е гледал с времето с благоговение и възторг. Достойна за любопитството беше още една картина, изписана грубо, с ръка, залепена под горните 3. На лявата й страна беше изобразение на нещо като село. Из това село излазиха няколко селяни. Пред тия селяни вървеше един турчин с огромна гъжва, с едно блюдо на ръцете, в което като да стоеше пита хляб. Срещу тая буколическа група задаваше се друга една група, състояща се от въоръжени человеци с бели хъшовски дрехи, с цървули и скалпаци, по които личаха малки левчета. В средата се издигаше един великан, който държеше висок червен байрак със словата «Свобода» или «Смърт». Отдолу с едри неправилни букви се разказваше съдържанието на картината, представляваща посрещането, което направи един турски първенец на четата, не помня добре в кое село. Това разказване се свършваше с думите «Да живее храбрия странджа, знаменосец». Една дружина от 6 души, насядали на одърчето в дъното на избата, допълняше изгледа. Те всички бяха хъшове или почти хъшове. Най-стари от тях, който беше най-снажен, дълголик, сух, жълт, с гъста черна брада, се беше изтегнал до стената и от време на време изпущаше един гъстък пушек из устата си. Той слушаше внимателно какво разказва един от събеседниците му. Види се, че разговорът беше много интересен за него, защото сегист-тогист челото му, въз което личаха зарасли рани, се набърчаше отрицателно или пък клюмваше утвърдително. Той често пресичаше говорещия, като викаше високо и кашляше. Не, при Сар Яр убиха Тончо Тралалата, а не в селото. Лъжеш македонски. Или той беше Иванчо Гърбата. Гърбата беше, дето удари Мишева с револвера. Нарочно, аз знам, че нарочно той уби Мишева, проклетника проклети. Право, и аз сега ми дохожда на ум, черкезинът беше, а не Селвели Мустафа. Право, тъй, видях го, кога падна. Имаш право македонски. Или пък, аз го убих него мръсника. Нас малко щях да изпусна знамето. Там ме раниха. И той кашляше силно и се задавяше. И после пак слушаше. Оня, който разказваше, беше един висок мъж с дребно и надупчено от шарка лице, с дълги сиви мустаци и с лукави дръзки очи. Той носеше едно огромно, извехтяло и без копчета пълто и громкото име македонски. Никой не знаеше нищо от миналото му.
преди да дойде до Влашко. Освен това, че той бил войвода на някаква хайдушка чета в Македония. Може би този слух беше причината той да упражнява осезателно влияние въз другарите си хъшове. До него седеше турски и друг един момък на възраст до 30 години, комуто казваха хаджият. Той имаше едно лице сухо, длъгнесто, жълтеникаво, което се окончаваше с една остра брада без косми. По това лице ясно се виждаше изражението на уморяване и отслабване. Той навождаше главата и дремливо я клатеше, като се сепваше колчем, стария прекъсваше македонски и се изкашляше. До хаджия седеше друг млад човек с черно и нагърчено от преждевременна старост лице. Бръснато. Той гледаше много внимателно в македонски, който разказваше, като често и машинално правеше движение с ръка от устата към гърдите, като че гладеше космите на невидимата брада. Той беше поп и беше участвал в четата на Тотя. Сега беше хъш, а казваха му попчето. Не с по-малко любопитство и внимание слушаше и най-младия от всичките, почти хлапак с фес. Той изяпаше в устата на разказвача и ловеше жадно всяка негова дума. А когато се обадеше и стария, вниманието му се преобръщаше в благоговение. Той впиваше вторача на очите си в жълтото и измахнато лице на стария хъш, гледаше как се свива набърченото му от рани и трудове чело. Това 20-годишно момче имаше всички черти на невинността и ентусиазма. Син на един богат свищовски търговец. Той беше зарязал тайно магазията на баща си и с парахода беше пристигнал тази вечер. Защо? И той сам не знаеше. Той просто беше оставил бащината си магазия, защото му беше омръзнало това тихо, сигурно и егоистично съществуване, което беше монотония. Мечтател, идеалист, ветреник. Той искаше да вкуси от сладостта на неизвестното и новото. Като притурим, че той беше написал и напечатал тайно вече цяла патриотическа тема, ще разберем лесно защо беше забравил да вземе и пари за разноски. Македонски, който случайно стоеше на пристанището тая вечер, съгледа го, запозна се с младия вагабонтин и го доведе да нощува у странджата. Очевидно, разказа се отнасяше до боевете и приключенията на въстанниците, що бяха нахлули в България преди 3 години. Стария инвалид се вълнуваше преди 3 години. Старият инвалид се вълнуваше при възпоминанието на тия подвизи и героически нападения. Било, че настоящето му се вижда тежко и безславно. Било, че съществуваше охтика в гърдите си, която се заявяваше в чести и раздразнени кашляния. Той се сърдеше и най-малката невярност в разказа на другаря си викаше и гневно се мусеше. Той е бледолик, болнав, сух като скелет човек. Беше странджата, знаменосецът, същия, който беше изписан на картината. Той сега държеше тая кръчма. Ето защо младото момче гледаше на него с такова страхопочитание.